Ring Estate продава ексклузивно голям еднопространствен апартамент, в който може да бъде отделена самостоятелна спалня. Представяме ви една възможност да закупите изгодно имот в най-зелената и предпочитана част на град Пловдив. Комплексът е разположен между Пещерско шосе и Гребна база, срещу новия Lidl. Ще бъде осигурена подготовка за умен дом, подово отопление, всички удобства на едно място. Параметри: застроена площ 47,59 квадратни метра. Общи части 9,03 квадратни метра. Изба 2,52 квадратни метра. Общо 59,14 квадратни метра. Плащането е с удобна схема. Първоначална вноска 29,988 евро, а остатъка се дължи на Акт 16, който се очаква 2027 година. Позвънете за повече информация и реален оглед на апартамента. Това е възможност да се здобиете с ликвиден имот в модерен комплекс на най-ниска цена и в район с развита инфраструктура.